Здравейте на всички! Добър вечер от мен в тази лятна гореща вечер. Радвам се, че сте тук. Радвам се, че отделихте от вашето време, за да чуете информация, която категорично в настоящия момент може да промени човешки съдби. Тази вечер ще разкажа как да създадем бизнес чрез технология, която може да удължи нашите животи. Аз се казвам, за тези от вас, които не ме познават, казвам се Нели Христова, от град Бургас съм, брилянт и амбасадор в компания Вертера, като в тази компания съм вече 6 години. Това е компанията, която категорично промени моят живот. Това е компанията, която сбъдна моите мечти и продължава да ги сбъдвам. Компанията, която ме запозна с изключително много хора, хора единомишленици, хора с големи сърца, хора с мисия в това да подобрят човечеството, защото това е много важно и бих казал, че това е едно от най-важните неща. Ако можеш в настоящия си живот да подобриш нечий друг живот, да оставиш нещо след себе си, няма нищо по-ценно от това. Както вече казах, от 6 години тук ме доведе едно състояние, което не беше едно от най-добрите през 2018 година. Бях в полуинвалидно състояние, но днес се радвам на различното здраве. Може би по-нататък в презентацията ще разкажа още малко накратко какво ми даде компания Вертера в полза здраве. Каква е целта на презентацията ни тази вечер? Ще ви запозная с възможност да стартирате саморегулиращите се механизми на организма по начин, който е заложен от самата природа. Ще ви покажем готов продукт, който е придобил популярност повече от 52 страни по света и връща здравето на стотици хиляди хора, защото здравето ни е най-ценното. Защото без здраве ние няма как да имаме живот в бъдещето. Няма как да полагаме своите цели, няма как да сбъдваме мечти, колкото и тривиално да звучи. Защо? Защото когато сме болни, когато не сме в добро здраве, нашата мисъл, нашият фокус е постоянно в кръговрата, какво се случи, защо на мен, къде отидох, как да си помогна. Втората част от презентацията ще бъде за хората, които вече са вземали мисията, решенията да бъдат здрави и ще им предоставим модел, който ще им позволи да достигнат доход над 1000 лева само за 2 месеца. И ако видите полза за себе си, разбира се, ще ви дадем готова стратегия за развитие, защото това е от изключителна важност. Компанията, която тази вечер ще разкажа, се казва Вертера. Това е единствената компания в света, която създаде хранене с водорасли за поддържане на хомеостазата на човека, за неговото здраве, красота и дълголетие. За истинското здраве, здравето от природата, за красотата, но не някакви външни черти, а красотата, която излиза отвътре навън. Защото когато човек е здрав и красив отвътре, това се вижда и навън. И разбира се, дълголетие. За да се случи обаче всичко това, трябва да имаме перфектна хомеостаза. Какво означава хомеостаза? Тук има извадка от Уикипедия. Аз няма да я изчитам. Просто ще разкажа с мои думи какво означава хомеостаза за хората, които не са чували. Хомеостазата е една от най-важните системи в нашия организъм. Тоест, състоянието на нашия баланс. Хомеостазата е тази, която поддържа нашият организъм в баланс, в хармония. Защото всичко в природата съществува в хармония. Тоест, хомеостазата е тази, която, знаете, че човешкият организъм, човешкото тяло има една постоянна величина на температурата. Ако бъдем поставени на плюс 50 градуса, нашата телесна температура няма да се повиши. Ако в същото този момент бъдем поставени на място, където е минус 50 градуса, отново нашата телесна температура няма да се промени. Тя ще запази своите постоянни стойности. Баланса на вътреклетъчните ни и извънклетъчни течности, pH-то, абсолютно по същия начин. Без значение каква е околната среда около нас, без значение каква диета, какво хранене имаме,
Така че хомеостазата е именно тази система в нашия организъм, която се грижи тялото да има един оптимален живот, да поддържа здравето ни. И тук много хора казват, окей, чудесно, защо тогава хората боледуват? Защо тогава, при положение, че медицината се разраства, има все толкова много и повече болни хора? Защото, знаете ли, за да може да функционира тази хомеостаза, за да може тя наистина да работи в най-оптималният си път, на нея и е нужна храна. Храна обаче, която да е генетично заложена в нас самите, във всеки един от нас. И задължително трябва да спим достатъчно. Нещо много важно отново за хомеостазата ще кажа. Тя по-добре от всеки един лекар знае къде в организма е възникнал даден проблем. И нейната работа е именно тази, да отиде и, така да кажа, да го отремонтира. Но, за да може тя да работи правилно, както вече казах, трябва да бъде хранена правилно. Тоест, човешкото тяло трябва да бъде нахранено с генетично програмирана храна. Хомеофудовете принадлежат на бъдещето. Това е, може би, нова дума, не нова, не може би, а нова дума, която произлезе от устата на нашия президент. И произлиза от хомеостезис, т.е. хомеостаза и фуд, храна. И ако ние доверим своите тела на хомеофудовете на Вертера, то категорично тази хомеостаза ще работи в най-оптималният път. Тази хомеостаза ще бъде в перфектно състояние, което означава, че и ние като тела, като организми ще работим по най-оптималният начин. Защото точно така, дамата казва, никой няма да се погрижи за вашето здраве по-добре от вашият собствен организъм. Защото нашите тела са изключително умна машина. Нашите тела могат да се самолекуват, нашите тела могат да се саморегенерират, да се обновяват. Но, за да се случи това, ние трябва да се грижим за тях. Много често и все по-често, за жалост, ние взимаме нашите организми за даденост, без да осъзнаваме, че това е нашият единствен дом, единствен храм, за който наистина трябва да се грижим и да го почистваме, за да може пък той да ни се отблагодарява по най-добрият начин. Природата ни е дала абсолютно всичко необходимо за това. Въпросът е само да протегнем ръка и да вземем това, което ни е дала природата. Оттам насетне организма знае какво да прави с това. Ламинария. Не знам дали сте чували, но ламинария е единственото водорасло в света, кафяво морско водорасло в света, което е най-голямо, което има 100 милиона годишна еволюция под вода. Единственото водорасло в света, което има способността да извлича не само шлаки и токсини, много продукти се справят с това, но има способността да извлича радиацията, тежките метали от нашия организъм. Това е единственото водорасло, което съдържа в себе си почти цялата Менделеева таблица. Единственото водорасло, чието вътреклетъчно съдържимо е идентично с нашата, с човешката кръвна плазма, т.е. ДНК са напълно идентични. И това е научно доказано. Какво имам предвид? Солевият състав на ламинария е идентичен с солевият състав на човешката плазма. Химичният състав на ламинария е идентичен с химичния състав на човешката кръвна плазма. Единственото нещо, което ги различава, това е пигмента. Зеленият пигмент на водораслото, т.е. хлорофила, и червеният пигмент на кръвта на човека. Повече, както вече казах, от 140 витамина, микро, макро и ултраелементи, които цялостно укрепват нашия организъм. Така важните аминокиселини, които са материали за изграждане на протеиновите молекули, необходими за растежа и развитието на силна мускулна маса. Полизахаридите, като фукоидан, манит, ламинаран, които имат положителен ефект върху нашата сърдечно-съдова система. И така важните алгинати. Алгинатите са тези, които правят много щадящ ентеросорбен, т.е. много щадящ детокс, най-добрият детокс за нашия организъм.
И тук, може би, повечето хора, поне по това, където съм била, казват, ама каква ви е разликата? Какво толкова има ламинария? Толкова много на пазар има в най-различна форма. Има ламинария в суха форма, таблетирана форма, има в маски, в кремове, в морско зеле в кутии, в гел форма. Какво е по-различно при вашата ламинария? Нали това е една и съща ламинария? Знаете ли, различното е в усвояемостта. Компания Вертера е единствената до настоящия момент компания, която създаде технология за обработка на кафявите морски водорасли. Защо казвам технология? Самата ламинария е с много твърда клетъчна стена. Растенията, които се обработват, за да бъде получен вътреклетъчният гел от ламинария, са 3-4 годишни растения. И през този период от време ламинария изгражда много твърда клетъчна стена. Тя го изгражда за себе си. Защо? За да може да премине през тази, както видяхте в началото, 100 години еволюция под вода. Така че тази твърда клетъчна стена не позволява на нас човеците, храняйки се така на салата или в каквато и да е друга форма, ние да усвояваме максимума от цялото това богато съдържимо. За разлика от преживните животни, ние хората нямаме този ензим, който да разгради тази твърда клетъчна стена. Именно това е патента на компания Вертера, която намира този начин, как без химична и без термична обработка на принципа на хидроудар отваря клетката на ламинария и по този начин цялото богато съдържимо, което се намира вътре в нея, попадайки в нас, то попада точно така, както е в природата, без да бъдат нарушени неговите молекулярни връзки. Водата, с която се обработва, с която се отваря клетката на ламинария, е лека вода. Това е водата на дълголетниците, това е вода, в която каквото и да бъде положено, много бързо се разтваря. Така че усвоемостта е наистина от изключителна важност, защото в крайна сметка не е важно какво ще вземеш като продукт, а какво ще усвоиш от този продукт. Какво имаме още? Имаме собствена производствена база и източник на суровини. След мъничко ще видите откъде точно се събира ламинария. Научното производствено обединение включва добив на суровина, т.е. ние сами си добиваме суровината, ние не купуваме суровина. Изследванията също си правиме сами. Имаме лаборатория, в която научен екип, който наброява над 40 човека, предвождан от няколко професори начело, работят в тази посока и разбира се, разработка и производство на краен продукт. Къде се добива? Бяло море. 100% екологично, чисто бяло море. Но, както повечето хора при първата аналогия, която правите, тук бяло море. Не е нашето бяло море. Говорим за Северно бяло море. Северният полярен кръг на 150 км от Северният полярен кръг. Това е един от най-екологично чистите райони. Там са морета много студени, много богати на органичен йод, изключително устойчиви морета. Това е Соловецкият архипелаг. Именно в тези райони се добива ламинария. Защо обаче ламинария в тези райони е най-богата на активни съставки? Това също е много важно. Извинявайте. Защото в този район светлоденят е по-дълъг. Знаете, че в тези райони светлоденят е по-дълъг, а ламинария освоява всичко полезно през светлата част на денонощието, докато през тъмната тя си почива. И отделно самите морета, както вече казах, са изключително богати на органичен йод. Сега ще пусна едно клипче, много е кратко, предоставено ни от Нели Петрова. Ламинария. Тези хора се наричат карбаци. Тези купи са дълги около 6 метра. И така, това е един вид ламинария, той може да достигне до 30 метра дължина. Защо е различно? Защото на бяло море, дъното на бяло море е релефно и ако бъде различна механизация, ще бъде нарушена популацията на ламинария, много време, много бавно се възстановява ламинария. Това се причини пробие се носът, но не може да го пробие, но
така изглежда, вижте водата. Хората, които, както вече казах, работят, се наричат карбаси. Ламинария се събира за много кратък период в годината, от май до август, максимум септември, зависи от самото време. И през останалата част, както вече казах, тези морета са замръзнали. Има хората, които всъщност събират ламинария. Както видяхте, всичко е ръчно, няма механизация. С тези лодки се движат, няма хаотично движение. Ако бъде изваден лист, всъщност се изрязва корена, стеблото и се връща обратно, защото тя се самовъзстановява. Това е диво растяща ламинария. И всъщност, ако бъде хванат човек, който да изкара, да изнесе на брега, на сушата, корен от ламинария, много е строга всъщност глобата. Ако бъде хваната бригада, която втори път, или човек, който втори път е нарушил тази заповед, тази бригада бива освободена и няма работа повече на Соловки. Соловки са около 40 острова, необитаеми. Там не живеят хора. Единствените хора, всъщност, които са ето тези карбаси, така наречените. Нещо стана. Цялата продуктова линия на Вертера е над 100 търсени нишови продукта. Знаете ли защо нишови продукта? Вертера не е хранителна добавка. Вертера не е лекарство. Вертера е сертифицирана като лечебна, диетична, профилактична храна. Това е наистина храна, която е нужна на днешния човек в днешното време. Храна, която обезпечава нашето здраве. Има в гел форми, има в пауч пакети, сухи форми, лиофилизати, сашета. Това, което виждате отдолу, цялата кафява линия, това е всъщност бюти линията, Beauty Lab, която излезе съвсем скоро. Така че философията на компанията, ноу-хауто на компанията е да изчисти и нахрани нашата клетка. Защото ако клетката не е почистена, каквото и да подадете на тази клетка, тя няма да го усвои. Ламинария, способността, която има, е когато попадне в самата клетка, да почисти междуклетъчното пространство. Когато то бъде почистено, тогава и рецепторите на самата клетка също ще бъдат почистени. И тя ще може да всмуква абсолютно всичко, което й подадем. А вие видяхте колко много микро-макроелементи, аминокиселини, омеги се съдържат в вътреклетъчното съдържимо на ламинария. И както казах, цялото това богато съдържимо, клетката, рецепторите го включват и клетката започва да се храни. Но само тогава, когато е почистена. Защото ако тя е затлачена, ако междуклетъчното пространство е затлачено, каквото и да подавате на тази клетка, тя няма да го усвоява. И вие ще си казвате, ами пих това, ами пих другото, ядах какво ли не. И нищо не се случва. Ами да, няма да се случи. Защо няма да се случи? Защото преди да може да приеме клетката да се нахрани, тя трябва да се почисти. Това е единственият продукт, който прави именно това. Едновременно изчиства и храни клетката. Стигнахме до фундаменталната технология. Това е първата технология на компания Вертера. Автор на тази технология, професор Виталий Наумович Корзун. Това е човекът, който още през 1968 година намира начин как да отвори клетката без химична и без термична обработка на принципа на хидроудар, с хидроудар и така да извлече цитоплазмата от клетката с съдържащите се в нея полезни вещества. До настоящия момент никой не е повторил тази технология. Това е патент, отново повтарям, на компанията. Ние не купуваме патенти. Патентите са лично на компания Вертера. Знаете, много компании купуват патенти, когато той изтече, съответно всичко приключва до там. Защо етап първи? Защо 2005 година? Аз говоря още за 68 година. Тук ще разкажа съвсем накратко историята на самата компания, защото тя е с много, много дългогодишна история. През 68 година, както вече казах, Виталий Корзун е човекът, който намира начин как да отвори клетката на ламинария. Защо? Група учени са имали за задача да намерят
начин как при евентуална ядрена заплаха да спасят населението, да спасят олигарсите, така да кажем, на тогавашния СССР. Намират начина и всичко това остава засекретено някъде по рафтовете. През 1971 година същия този учен решава на една научна конференция пред много лекари, професори, учени, медици, да излезе и буквално да изкрещи, че има нещо, което да работи за човечеството, нещо, което да чисти и да храни тялото, да храни клетките. Какво прави той? Решава да направи един експеримент, събира група доброволци, които трябва да изпият радиоактивна вода, доза радиоактивна вода, стронци и цези. В денят обаче на експеримента един от доброволците се отказва и, разбира се, по метода на вълната се отказват и останалите. За да не се провали този експеримент, тогава Виталий Корзун решава да изпие двойна доза. Това е смъртоносна доза. Но той знае какво държи в ръцете си, той знае какво е открил и знае как работи този продукт. Под лекарско наблюдение, само за няколко месеца, те установяват, че Виталий Корзун не само няма радиация в тялото си, но той няма дефицити на микро и макроелементи. А знаете, че всички болести, всяка болест идва от дефицит на даден микро-макроелемент. И какво отново не вижда бял свят? През 1986 година, при аварията в Чернобил, може би се спомняте някой, ако сте гледали и филма, благодарение именно на този продукт, по статистика са спасени над 10 000 деца, предимно от Украйна и Беларус. И както самият вече професор разказва, ние обикаляхме по градове и села и събирахме дечицата, за да бъдат хранени с тази храна, защото тяхният метаболизъм е по-бърз и буквално възрастните се разпадаха пред очите ни. Затова ние спасявахме поне дечицата. Отново няма виждане, когато ни идва 2005 година, аз наричам тази година съдбовна година за човечеството като цяло, защото тогава се случва срещата между Виталий Корзун и младия тогава бизнесмен, нашият президент Анатолий Анатольевич Хитров. Той решава да инвестира в производството на гел от кафяви морски водорасли, решава да даде живот на този продукт и благодарение на това негово решение днес както вече казах, над 52 страни, хиляди, милиони хора се радват на различното здраве и потребяват продукта на бъдещето. Етап 2, 2020 година. Знаете ли, продуктът от етап 1, т.е. от първа технология, се е продавал над 10 години в кол-центрове и в аптеки. Обаче, когато вижда как върви пазара, президентът на компанията, Анатолий Хитров, решава да плати всички неустойки и да изнесе компанията в мултилевел индустрията. Благодарение на тогава, на това негово решение, днес Вертера може да достигне до всяка една точка на света. Какво прави Анатолий Хитров? Той не спира да дълбае и да се вниква в недрата на кралица ламинария. Започва да учи, завършва биотехнология и вторият етап е негов патент. Вторият етап е специализирана биотехнология, патентована лично от господин Анатолий Анатольевич Хитров, от президента на компания Вертера. Това е негов патент. Той прави ензимна хидролиза и ако първият етап е само отворена клетка, тук вече Анатолий Хитров раздробява клетъчната стена на водораслото, на ламинария и извлича от него още полезни вещества. Тоест, по този начин се получава клетъчна хиалоплазма, съдържаща ценни вещества. Още по-голям обем от полезни вещества. И докато си мислите, че това е всичко, ами не е всичко. Етап 3 през 2022 година излиза революционният продукт плазма технология. Защо го наричам революционен? Защото той наистина е революция. Това е продукта, който се усвоява 99% от нашия организъм. Това е все едно да вземете една капсулка плазма и една капсулка
нова кръв. Това е нашата кръв едно към едно. Какво имаме тук? Плазма е специализирана биотехнология за хидролизиране на част от фукоидана, за освобождаване на остатъци от фукоза, по-точно от елфукоза. Какво означава това? Съвсем накратко ще обясня. Елфукоза е елементът, който участва в обучаването на нашите имунни клетки, т.е. участва в нашата тимусна жлеза. Тимусната ни жлеза е университета на нашите имунни клетки. А тази елфукоза е жизненно важна тези имунни клетки да бъдат обучени, за да може ние да имаме един добър имунитет, един адекватен имунитет. За жалост обаче, или за нея, тази тимусна жлеза, след 13-14 годишна възраст тя закърнява и ние вече нямаме такава. Елфукозата е елемента, който се намира само и единствено в майчиното мляко. Той не може да бъде произведен индустриално. Няма го в фармацевтични продукти или хранителни добавки. Този продукт наистина е революция. Горещо препоръчвам да го опитате сега до вечера, до 25-6 до 00 часа. Има акция, от която може да се възползвате. Просто човека, който ви подаде линка, го попитайте как може да го вземете като подарък. Категорично горещо препоръчвам продукт. Ще го усетите още с първото приемане. Ако трябва да обобщим какви са преимуществата на продуктите на Вертера, съвсем накратко ще премина и през това. Жив продукт, всичко, което е в кутиите. Защо е жив продукт? Тук се шегуваме, че скача мърда, не скача и не мърда. Продуктът е жив, защото има много кратък срок на годност, само 6 месеца, излизайки от производствената база. Съхранява се само единствено в хладилник, независимо дали е отворен или затворен. Усвояемост над 90%, ако първият етап е 90-93%, вторият етап Promax технологията, която е патента на Анатолий Хитров, е 94-95% и плазма технологията, всичко е патентовано, е 99%. Познат продукт на организма, това, което в началото споделих, човешко ДНК и ДНК на ламинария са напълно идентични. Т.е. хранейки се с ламинария, ние защитаваме и пазим нашето ДНК. Ламинария се го изгражда за себе си, тя защитава себе си. В противен случай тя няма как да премине през всичките тези години. Тя няма представа, че ние човеците ще намерим начин как да я използваме за нашето дълголетие и здраве. Само ще пине малко водичка. Детокс всеки ден. Знаете ли, имаме нужда от този детокс, защото детоксът е изключително лек и мек. Защо лек и мек? Защото всичко се случва вътре в стомаха. Тук не се товарят черен дроб и бъбреци. Имаме нужда от детокс. Защо? Защото всичко, което ни заобикаля в момента в маркети, въздух, вода, е буквално на 100% убиваме себе си. На 100% убиваме нашите тела. Отново, без да се замисляме върху това. Както измиваме телата отвън, така имаме нужда да почистим телата отвътре. И ние категорично човек трябва да прави детокс. Много често чувам, аз правя детокс веднъж месечно или веднъж на седмица. Това не е детокс. Детокс не означава да отслабнете. Детокс означава да измиете, да почистите буквално и да нахраните вашите клетки по най-добрият начин. Покрива дефицитите на йод. Това е моя много любима тема. Днес имаше прекрасен уебинар с доктор Евгения Фетченко. Това е един от лекарите на компанията. Горещо ви го препоръчвам да го слушате. Отделно Нели Петрова, лидерът ни за Европа, има много хубав уебинар йодофобия, йододефицит. Може да поискате в YouTube клипчето, филма всъщност да го изгледате. Защо покрива дефицитите на йод? Защо е важен йода? Йода е елемента на живот. Йода е в основата на нашия живот. Ние не можем да функционираме без йод, така както не можем да функционираме без вода. Човекът не може да живее без този елемент. Много често тук хората не правят разлика, по-скоро по-голямата част от лекарите не правят разлика между органичен йод и синтетичен йод. Тук искам да кажа, че йода в продуктите на компания Вертера е 100% органичен. Този йод не може да се натрупа.
Този йод не може да се предозира. Този йод не може да навреди. Защо? Защото попадайки в организма, тялото си взима точно толкова, т.е. черният дроб се счупва точно толкова, колкото му е необходимо. Разпределя го пропорционално и приоритетно там, където имаме нужда, и ако има остатък, отработва и излича навън чрез лимфна система. Когато обаче говорим за синтетичен йод, да, той може да бъде опасен. Защо? Защото синтетичният йод е летлив газ. И всъщност ние няма изследване, с което да докажат дали имаме дефицит на йод или имаме в повече йод. Защо? Защото йода се намира в нашата клетка. Йода не е в кръвта, не е в урината, а повечето изследвания се правят точно така, с кръв и с урина. Така че, ако йода е синтетичен, ако трябва да приемем синтетичен йод, то тогава наистина той може да бъде токсичен, защото ако нямаме нужда от това количество, което приемам, тялото пак ще си вземе каквото му трябва, но останалото просто ще го натрупа. Няма да говоря много за йода. Отново само ще повторя, че йода в продуктите на компания Вертера е на 100% органичен и е безвреден. Горещо препоръчвам да изслушате днешният вебинар. Вече излезе записа. Просто го чуйте и чуйте какво казва и лекарите на компания Вертера. Удобен за употреба. Разбира се, че е удобен за употреба. Тук не мислите дали сте си взели даден витамин или микро-макроелемент, или омегите, или аминокиселина. Абсолютно не. Тук просто взимате една лъжица сутрин, една лъжица вечер гел, или взимате 2 капсули сутрин, 2 капсули вечер. И това е. Знаете, че за деня сте си подали всичко на тялото, от което то има нужда. Достъпна цена 3,70 лева на ден. Аз смятам, че това е цена, която дори е без коментар, защото на база това, което прави продукта, това наистина е цена без коментар. Първата в света детска храна с органичен йод. Усмихвам се и винаги се радвам на този слайд. Защо? Защото ние сме единствената компания, която създаде хранене за нашето бъдеще, хранене за нашите деца с органичен йод, защото категорично нашите деца имат нужда от йод. Едно такова смарче съдържа абсолютно всичко необходимо, което е нужно на детенце за неговият растеж, за неговият имунитет, за ум, сила, настроение, енергия. Защото съгласете се, че когато детенце е болно, минимум 5 човека покрай него също са болни. Компанията й трябваха близо 2 години, на президента му трябваха близо 2 години да извоюва този сертификат, т.е. да вземе разрешително и да докаже всъщност на Института по хранене в Русия, че децата имат нужда от органичен йод. Децата трябва да приемат органичен йод, при положение, че в момента сме в йододефицитни райони. Една много голяма част в света имат дефицит на йод. Както вече казах, той е много важен за живота ни като цяло. Имайте предвид, че всички кисти, които се образуват в организма, са именно поради липсата на йод. Йодната молекула е единствената молекула, която може да пробие твърдата клетъчна стена на онкоболната клетка и влизайки вътре да създаде така апоптозата, т.е. да вкара кислород и да направи, всъщност да стартира процеса на самоунищожение. Така че йода има също така и много трудове в интернет пространството. Прочетете, запишете си го, Гай Абрахам, Дейвид Браунштайн, това са едни двама учени, които още много, много, много далече във времето говорят за органичен йод. И както Гай Абрахам казва, ако искате да унищожите, да убиете една нация, спрете йода от менюто й. В момента точно това се случва в световен мащаб. Така че аз съм горда, че компания Вертера е компания с мисъл за човечеството, с мисъл за бъдещето, защото децата са нашето бъдеще. Ако ние искаме да имаме наистина едно креативно, умно, богато, здраво, силно бъдеще, то трябва да храним своите деца с Smart Kit, умната храна на Вертера. Аз обичам да казвам, че моето внуче от 6 месеца, имам внуче, който вече е на годинка и 3 месеца, от 6 месеца храним с Smart Kit, като преди това го хранехме с ламинария. Изключително жизнено дете, буйно дете,
много концентриран, много не боледува. Така че, мили родители, лели, баби, мога много да говоря за Smart Kid, но горещо ви препоръчвам, помислете за това, дали се струва да нахраним днес нашите деца с йод, с умна храна, за да се радваме утре на различното бъдеще. Ако искате да опитате продуктите, получавате веднага 30% отстъпка при вашата безплатна регистрация. Получавате също така и безплатна консултация. Човекът, който ви е поканил, попитайте го как може да получите още 20% плюс тези 30%. Имаме специални старт китове, старт пакети за хора, които току-що стартират. Има постоянно акции, сега ще стигнем и до тях, но тук не плащате предварителни пари, просто в момента на вашата безплатна регистрация може да си закупите с до 70% отстъпка продукти. Лесно е да изградите бизнес. Знаете ли, аз тук разказвам своята история и може би пак ще го направя. За някой вече може да им е омръзнала моята история, но това е моята история на живота, това е моята история, която ме държи и продължавам заради това да говоря за Вертера, да не спирам да го правя, защото, както в началото ви казах, Вертера върна моят живот. Вертера ми даде това, което днес съм в момента, да се радвам на различно здраве, различно бъдеще, на щастливо семейство, бизнес, пари, свобода. Защото когато станете продукт на продукта, тогава е много лесно да изграждате бизнес. Защото ние сме социални същества и когато получиме нещо добро, без значение какво, когато купиме, имаме добра покупка, било, без значение отново каква, ние ще бързаме да я споделим, за да можем да направим добро на нашите братя, сестри, майка, баща, приятели, близки, абсолютно няма значение. Тогава, когато аз стартирах в компания Вертера, това беше на 16 юни 2018 година, бях прикована на легло, бях диагностицирана с медианна дискова херния, която беше по-изразена в ляво, т.е. аз нямах грам чувствителност от кръста надолу, плюс целият ми ляв крак, като абсолютно всички лекари, минах през всичко. Единственото, което не направих, беше операция, която те ме съветваха да направя и казаха, че друг вариант няма. Не мога да се изправя с лекарства, минах през врачки, баячки, както викам аз. Знаете, че когато човек за жалост стигне там долу дъното, кой каквото му каже, това прави. Аз не съм по-различна от всеки един. И аз съм като всички останали хора. Тогава забързано ежедневие, стрес, работа, деца, семейство, човек не обръща внимание на своето здраве и в един момент, докато живота не удари един голям шамар, да не събори на земята и да ти каже: слушай, или ще ме слушаш и ще ме обърнеш внимание, или ще те оставя тук на леглото. Това се случи с мен. И както вече казах, обикаляйки няколко месеца, аз не намирах абсолютно никакви подобрения, нямаше никакви подобрения. Казвам, че няма нищо случайно. Тогава срещнах Вертера, запознах се с Вертера и започнах да се храня с нея, макар първите ми думи да бяха: не ме занимавайте с водорасли, аз приемам в момента на друга компания и не усещам нищо. За мое щастие, думите, които преобърнаха мисълта ми към това да видя Вертера, да чуя Вертера, бяха: не ти говоря за какви да е водорасли, говорите за храна. Храна, която храни и регенерира нашата клетка. Думата регенерира и храни нашата клетка буквално ми се забиха в мозъка и казах: ще опитам и това, дори това да е последното нещо, което ще опитам, защото август месец аз трябваше да отида на последваща консултация с неврохирург и да ми бъде направена операция. Слава Богу, не стигна до операция, защото аз на юли месец, на 31 юли, бях вече на крака, можех да се движа. И от тогава до настоящия момент аз не спирам да разказвам за това. Да, в началото не ме интересуваше бизнес, но си дадох сметка, че той се случва по естествен път, по естествен начин. Ти реално споделяш твоята история, разказваш
какво ти си преживял и помагаш на хората. Няма нищо по-хубаво от това. Затова казвам, че този бизнес е благороден бизнес. Има хора, които ми се смеят, които ми се подиграват. Бизнес и благороден. Защото когато чуят бизнес, си представят някакви много пари, някакви сгради, мошенници, измамници, бизнесмените. А то всъщност това е най-лесното и най-семплото. Именно бизнеса с компания Вертера. Сега ще видите защо. Какви възможности дава компанията? Имаме клиентска платформа. Компанията е в мултилевел индустрията. Тя е насочена към клиента. Тоест, без всякакви обвързвания, вие може да си направите вашата безплатна регистрация, да се пазарувате когато и каквото поискате. Тук много често има хора, казват, не ме занимавай, аз не искам да се регистрирам, не ми се занимава с това. Ще се купя от някъде. Чудесно, да, купете си. Но знаете ли какво изтървате? Изтървате абсолютно всички акции, които компанията дава. Има толкова много безплатни акции, особено за начинаещи хора. И постоянно има акция, както сега казах, в момента течат няколко акции, ще минем и през тях, за да ги видите и да ви разкажа и за тях. Но категорично се струва да направите вашата безплатна регистрация и да ползвате максимално всичко, което дава компанията. То никак не е малко. Това е една от най-щедрите компании, бих казал, в света. Не защото аз съм партньор в тази компания, не защото тя ми върна живота. На това е доказано. Просто хилядите хора, които ежесекундно се включват, те го доказват за пореден път. Може да правите мрежов маркетинг. Ако решите да правите бизнес, разбира се, това пък е най-добрият мрежов маркетинг, който аз съм виждал някога. Аз съм била и в други компании, преди това съм правила мрежов маркетинг. И когато чух тогава за мрежов маркетинг и за бизнес, казах, не ме занимавайте, искам само здраве. Но категорично в момента съм благодарна на моят наставник Ерго, който тогава ми предложи и не спираше да ми го говори, защото това е наистина различен бизнес. Бизнес, който го правите с лекота, който се случва с лекота. Може така също да правите и традиционен бизнес, т.е. може да отворите офис, там вече, нали, съответно условията са малко по-различни, сумите са по-различни. Бизнес с юридически лица също може да правите. Т.е. има различни възможности, от които човек може да се възползва. И това, което казах, най-големите бонуси в индустрията на директните продажби. Много често хората казват, другите компании казват, ние плащаме това, ние плащаме другото, ние плащаме повече, 70%, 80%. Винаги, ама винаги търсете независим източник, от който може да получите информация дали това е така. След мъничко ще ви дам и жокер, откъде да погледнете този независим източник. Но преди това, кой е нашият клиент? Цялата планета. Всички хора, всяко живо дишащо въздуха и пиещо водата на тази земя. Защото водораслото ламинария е единственото водорасло, което може да бъде приемано от независим един човек, без значение в коя точка на света се намира. Защото знаете, че има определени билки или продукти, които в дадената държава, предвид еволюцията, която преминават, предвид траекторията, където живеят, там тя ще работи по един начин. Обаче в другата зона, т.е. другия край на света, тя няма да работи по този начин, защото там хората имат други ензими изработени. А ламинария е уникален дар от природата и всъщност тя е подходяща за абсолютно всеки един човек, без значение в коя точка на планетата се намира. Препоръчвайки продуктите на Вертера, изграждате международен екип. И това е абсолютно точно така. Имаме 7 клинични изпитания. Може би забравих да спомена, но да, имаме 7 клинични изпитания, благодарение на това, че продукта се е продавал, както вече казах, 10 години в кол-центрове и в аптеки. Имаме сертификати на продуктите в Европа, Турция, Мексико, Китай, Русия, Сърбия, Република Македония, Израел. Знаете, че Израел и Турция са страни, които изключително много държат каква храна ще влезе там, с какво ще бъде хранена нацията. Така че Бертера е и на тези пазари.
Над 100 търсени нишови продукта, както вече казах. Имаме веган сертификат, кашер сертификат, халял сертификат, т.е. съобразение с различните хранене на различните съобщества. Инструменти. Като високотехнологичен продукт, разбира се, трябва да имаме и такива инструменти. Аз не съм срещала друга компания, която да дава толкова много инструменти, която да не спира да надгражда в тази посока. В момента на вашата регистрация, вие получавате собствен онлайн магазин, т.е. вие не плащате за него. Имате Вертера Global, чрез който може, докато вие спите, той да работи за вас и да набира клиенти. Има Wikibot. Там е всичко, което е свързано с продукти, бизнеса, въпроси. Абсолютно няма значение. Имаме фонд за здравите хора. Вертера Бизнес, отново услуга, която привлича тези нови клиенти. Вертера университет, всичко, което ви интересува като вебинари, на лекари, лекции, продукти, всичко е в този университет. И знаете ли какво още имаме? Нашият екип НН. Ние сме единственият екип, който имаме екипна система. Имаме система НН. Система, по която ако човек реши да върви стъпка по стъпка, категорично ще има изключително висок ръст. Няма друг екип, който да притежава тази система. Това е авторска система на нашите лидери, Нели и Ники, които са преминали през тази система. Това е тяхна система, създадена за нашия екип. Именно за това сме и най-бързо развиващият се екип в Европа. Имаме също така и Таласо център по нутрициология. Всеки един партньор може да бъде, всъщност да посети и да се обучи, за да може да вземе сертификат за таласонутрициология. Това е в град Твер. Готова е вече сградата, така че там ще бъдат обучени от специалисти. Какви са преимуществата на партньорската програма на Вертера? Както вече казах, динамично развиваща се компания с високотехнологичен продукт. Вярвам, че това всеки се убеди в това, което говоря. А ако се храните, със сигурност вече ще знаете, че е така. Готова система за обучение и онлайн рекрутинг, която е напълно безплатно, т.е. не плащате за това. Нямате възрастови ограничения, не се изисква опит и знания. Единственото, което се изисква е да имате 18 години, за да може да правите да получавате своите възнаграждения от компанията. Без ограничение на доходите, с много малък начален капитал, ще стигнем и до там. И разбира се, нова пазарна ниша. Ние сме хората, които отваряме тази пазарна ниша, но имайте предвид, че много бързо пазара се заема, така че решете и вие дали, ако информацията, която тази вечер давам, е вашата информация, просто правете стъпките и действайте, защото действително ежесекундно се включват хора от цял свят, мрежари и тази ниша, този пазар много бързо ще бъде попълнен. 7 бонуса по силно възнаграждаващ се маркетинг план. Това е най-щедрата партньорска програма в индустрията. Нашата компания Вертера, връща повече от 65% от оборота обратно в мрежата, обратно на партньорите. Тук, както вече казах, много компании казват: о, моля ви се, ние даваме 70%, а пък ние даваме 80%. Винаги, когато чуете това, искайте независим източник, където да проверите тази компания. Този независим източник е Business for Home. Това е сайтът, в който над 800 компании са вътре в този сайт и всъщност може да видите 10 000 гласа са компаниите, които са гласували за най-добър маркетинг. Компания Ветера е на 4-то място, но пък на първо по изплащане на бонуси и разбира се в топ 10 сме за лидери за 24-та година в продажбите. Това е нашият президент Анатолий Хитров. Така че, когато някой ви каже нещо такова, влезте в Business for Home, изпишете компанията и вижте реално дали това, което говори, е вярно. И ако не е вярно, тогава се дайте само отговор. Струва ли си да имате доверие на този човек, на тази компания? Защото бизнес може да правите само единствено, когато
изградите доверие. Тоест, ако искате, разбира се, да правите дълго време бизнес, ако от днеска за утре, няма проблеми. Но ако искате наистина да имате едно дългогодишно бизнес сътрудничество, трябва на първо място да има доверието, взаимоотношенията. Как може да стартирате в бизнеса? Може да го направите като клиент, т.е. да извършвате различни покупки, възползвате се от акциите, които дава компанията, автоматично при вашата безплатна регистрация получавате тези 30% отстъпка, плюс възможност за още 20%, както вече казах. Като партньор, ако сте решили да правите бизнес, тогава вече трябва да имате 20 точки или това е месечното здраве. Тоест, купувате си вашето месечно здраве и всъщност може да правите бизнес без граници. Вече като лидер, тогава покупката трябва да бъде 40 точки, за да може да участвате във всички програми за пътешествия и допълнителни акции. Тоест, тук нямате ограничения, кой както реши, каквото реши, каквито каквото, как да кажа, каквото види като полза за себе си, може да го използва. Дали като клиент или партньор или като лидер, това е ваше лично решение. С стратегия, която имаме, както вече казах, ние имаме изградена система, по която ще вървите, ако решите да го правите този бизнес. И тази стратегия е как за 2 месеца да направите доход над 1000 лева. Ако ви е интересна такава стратегия, след като свърши презентацията, просто вдигнете телефона на човека, който ви покани тази вечер или който ви е дал линк за презентацията и го попитайте да ви разкаже за тази стратегия, как може за 2 месеца да направите над 1000 лева доход. Имаме също така клубна система, много силен бонус е това, благодарение на който получавате различни гарантирани парични награди, подаръци в продукти, кешбек, участие в томболето, този телефон, който се разиграва всеки месец и затворени тренинги. Отново помолете човека да ви разясни. Много са лесни клубовете, изключително семпли, изключително лесни, много отблагодаряващи. И стигнахме, може би, до най-интересния слайд, в който всеки се пита, добре, чудесно предложение, ама какво трябва да направя, какво трябва да имам? Първото, което трябва да имате е достъп до интернет. Ние живеем в дигитален свят, светът върви в тази посока, така че нещото, което трябва да имате е интернет, защото целият бизнес е във вашите лаптопи, телефони. Обмисляте допълнителен или основен доход онлайн или офлайн. Аз, както вече казах, тогава не го обмислях, той просто се случи. Затова не бъдете като мен, не губете ценното си време, защото времето ни е най-ценният ресурс. Просто, ако това, което ви разказвам тази вечер ви е докоснало, стартирайте веднага и се възползвайте на максимум веднага. Струва се категорично. Не вярвайте на мен, просто опитайте и се убедете сами. Стартов капитал от 120 евро. Това не е да платите някаква такса, защото много компании първото нещо, което искате да им бъде платена такса, това е просто вашето месечно здраве. Купувате си вашите продукти, купувате си вашето месечно здраве за семейството и реално може да правите бизнес до всяка една точка на света, т.е. без интернационал, без граници. Какво е нужно да направите? Просто поискайте от човека, който ви покани на тази презентация, линк за безплатна регистрация. Регистрирайте се и получете още преимущества. Искате ли да видим какви са тези преимущества? Така, тези преимущества наистина са много. Компанията подарява всяка година различни екскурзии до екзотични страни при определени условия. Това са българският БГ екип и разбира се и от другите страни, но това основно са БГ екипа, Шри-Ланка, Оман, Мексико, различни дестинации. Доминикана също така. Така че струва си да изпълним тези условия. В момента има много хубаво условие и за нови хора стартирали.
попитайте какви са, за да ви ги разяснят и да може да се възползвате максимално от всичко. Август месец Вертера Уилкамп или това е посещение на Соловки. Вече има 2 пъти са правили такива експедиции до там. Това е само веднъж и само в този период в август може да бъде посещаван в определени дни. Доколкото знам, мисля, че бройката беше около 20 или 40 човека, които могат да посетят. Така че ако решите и искате да посетите това божествено място, просто се обърнете към човека, за да ви каже как може, какви са условията, за да стигнете до тази необятна красота, където, както Нели каза, дъхът ти спира. Октомври месец имаме Япония. Квалификациите са от март до август. Ноември месец имаме Обединени арабски емирства. Това е Вертера Вояж, отново от март до август. Имаме още 3 месеца. Тук всъщност всички хора, дори сега да се включите, може да наваксате и да съберете необходимите точки, за да бъдете на този круиз през ноември. Ето какво даваме още. Бърз старт. Ако вие сега направите вашата първа поръчка в Вертера от 20 пиви, т.е. месечното здраве, поканите 2 ваши приятели в рамките на 5 дни и те направят същото, което направихте вие, автоматично компанията ви подарява кешбек за 120 условни единици или това са 120 евро, които после може да използвате в покупка на продукти с 70% отстъпка. Вирти за рекрутинг. Отново, от 8 до 30 юни. Ако поканите 2 човека нови или събудите, т.е. регистрирани хора, които в февруари са правили своята последна поръчка, ако сега бъдат събудени, вие ще получите като наставник, това е виртуалната валута на компанията, с която може да сваляте цената от продукта с още 30% надолу. И разбира се, когато получите тези VR токени, след това да ги използвате в вашите покупки. Колкото повече нови партньори или събудени имате, може да бъде смесен, събуден или нов, толкова повече VR токени ще имате във вашата сметка, от която след това да се възползвате да намаляте и да сваляте цената на продукта. Отново само за начинаещи. Казах ви, че наистина хората, които сега стартират, имат много акции, затова си струва да направите вашата регистрация, а не да купите от съседа или от приятелката 1 или 2 кутии, защото в момента има препоръчка от 20 пиви на 3 продукта с еднакви точки. Вие ще получите подарък продукт с същите пиви точки. Така че, ако не успях да го обясня, човекът, който е до вас, го хванете и го попитайте, моля те, обясни по-подробно какво означава пиви точки, 3 продукта с еднакви точки, как да се възползвам от тази акция. Отново повтарям, това е само за хора, които сега направят своята регистрация. Те получават тази акция 3+1. Присъединете се към екипа на успешните и щастливи хора. Знаете, казах ви, това е нашият екип, екип НН. Наистина това е екипа, който работи с лекота, екипа с най-сърцати ментори, най-много лидери, защото ние правим бизнеса си лек и весел. Тоест, наистина работим с лекота и го правим и го изграждаме благодарение на всички вас. Привличаме точно такива хора като нас. Тоест, знаете, каквото излучваме, такова привличаме. Така че екипа ни наистина е един от най-бързо развиващите се, защото имаме лидери, които знаят как да ни водят и къде да ни водят, по кой път да ни водят. Не напразно екипа е вече над 55 000 човека. Екип НН, заповядайте при нас и се убедете в това, което току-що разказах. Какво да направите? Човека, звъните или поискайте линк за регистрация. И тя безплатна регистрация. Нека да обобщим какво имаме. Продукт без конкуренция. Категорично. Има най-различни продукти, но продукта на компания Вертера е категорично без аналог. Нямаме конкуренция. Това е едно много важно преимущество. Най-голямото възнаграждение в индустрията. Това, което ви разказах. Винаги сравнявайте от независим източник дали тази компания, която ви дава с изплащанията, това наистина е така. Различни възможности за сътрудничество. Казахме вече, може да бъдете само клиент, може да правите бизнес, може да правите традиционен бизнес или с
бизнес с юридически лица. Вие избирате кога, къде, с кого, колко да работите. Ваш персонален помощник. Ще имате безплатен помощник до вас, който с удоволствие ще работи за вас, защото той има интерес вие да вървите и да се качвате по кариерната стълбица. Така че не плащате нищо за този помощник. И готова система за успех. Харесва ли ви това? Ако това не ви е достатъчно да вземете вашето решение, аз ще ви провокирам с два въпроса. Готови ли сте? Може ли изкуственият интелект да замени вашата професия? Да замени вас самите? Къде ще отидете вие тогава? Дамата, която виждате, се казва Айтана. Това не е човек. Това е изкуствен интелект. Но все повече предпочитан за работодателя. Защо? Защото Айтана няма чувства, Айтана няма его, Айтана не спи, Айтана не се храни. Няма нужда от това. Айтана не мрънка. Помислете си. Света върви към това. Утре Айтана може да е Иван, може да е Петя, може да е Стоян, може да сте вие на мястото на Айтана. Отговорете на вас самите. И ако това не ви е достатъчно, ще ви задам още един въпрос. Броят на пенсионерите расте и техните пенсии ще бъдат финансирани от все по-малко работещи хора. Сега се замислете. Откъде ще дойдат пенсиите след 20 години, ако през 1960 година 3 човека са изработвали пенсиите на един човек? През 90-та година 2 изработват пенсиите на един човек. През 30-та година това ще бъде един човек. Откъде ще дойдат пенсиите след 30 години? Това просто си го задайте и помислете. Къде отиват вашите пари? Искам да пожелая успех на всички и да ви благодаря, че бяхте тук тази вечер, че останахте и чухте информацията, защото човек получава точно толкова, колкото си позволи да има. Успеха обича смелите. А какво е успех ли? Успех е именно за силните хора. И ако вие сте от тези силни хора, то това е точно за вас. Аз ви дадох възможност, а вие просто я вземете, смачкайте гъста, вземете телефона, обадете се и действайте. Защото времето лети. Няма време. Осигурете си вашето бъдеще. Успех пожелавам на всички. Прекрасна вечер.